На Куба. Появи се и бате Оги. А това хибрид какъв. А това е джало. Това джало ли? Джало. Уважаеми гости, ще помоля за вашето внимание, ако може малко по-близо своя тази колоната на тази кола се чуваме. Добре дошли на откриването първия кръг Траянен шампионат 2015 Самоков 4x4 екстрим. Този шампионат се случва благодарение на следните спонсори, уважаеми приятели. Това са фирма Фаровете, Оги, фаровете. фирма Никон, фирма Тотал, фирма Ластни Лес, социалната програма. Благодарение на тях ще може да се проведе въпросният Самоков 4x4 екстрим. За официалното откриване дава думата на Гръска, който да каже няколко приказки. Нека го аплодираме. Уважаеми граждани, уважаеми гости, Сега ще хубаво за утре. Аз ще ги бием. Как не? Започва да гледам, иначе няма нищо. мероприятия, които са организирани на територията на общината.